Maybe Mr. and Mrs. Manevski. Londoну. Живее Хелтове. Тук? Ага. Аз се засягам с 30, значи... Следващия филм. Тега Маневски во British Museum. Декор. И- Да речеме, и снимаш. И сега притиснеш веднъж, и стоп. Това дали си? Дали си?
Destinção? Fala tudo. Viver que você se banhando. Yeah, but you know, it's big thing. Like a spy or something. A Russian spy, you know? For next time they will know. So, Да, наредни път да си донесеш твоите камера. така. И нищо. Чакай та уметничката слика позади киката.
Ito ki Manisky family in Italian restaurant in London. It's Svetka naša. Цветка да разделите и че там покажем и похвалим. And Luis. And Kiko. Изборни за Брайтън. На морето. Кажеш не или не? Тук сме сега и Гатвик. Аеродром. Това е втор по големината. Ладно ли? А? Това е да се превратя. За сервиса, да вземем бъден седнеш. После стигаме там, да се седнем на рибичка. На свежа риба. Как има някой знак, чаля снима и знак, тека сме. Да. Е сега. Спрети слънцето нече. По-натам. Esse batiste aqui, cara. Ако може да се опреме тук да вземе нещо сендвич, нещо кафе, а? Шувайте? Светка? Каре там. А? Караме там. Или там, Ани? Каре там. Брайтън е пред нас. Водното. След Брайтън ние се включваме лево водим на Гизма. После ще причайне. И големина се прави на това. Segura.
Hi Mohammed, not too bad. Guess. Yes, I'm just here in Lisbon. I'll be in hotel in 5 minutes. No, I'm going back tonight. I mean, not tonight. I'll just want to try to fix this and go back straight away. I see. Okay. See you later. Yeah. Bye. Да. Да. You know, just take
да ги снимам маневски на традиционален fish and chips. Уизборн, дойдеме на fish and chips. Айде. А? А? Сними църквата ти е. Гледай го този сиромах колко се опил. Я, падна. Гледаш колко се е връзал. Всяка ден. О, сиромах. А kad ne znaš da piješ, Nešto napravimo se ne rekli. Op. Позадина. Николчето. kako? Николче. Niko će u pozadnju. Това друг да снима. Не го бива за снимание. Ne, ja davam instrukcije na snimatelj. Викам, и аз съм алкохолик. Аз съм завистник. Аз съм завистник на алкохол. Маневски И теме. аз съм завистник. До Вселенска цяла ден си. Цял ден, в 8. Само още 8 сата и сега. Не може да дремнеш. Сега се събудих. Да. Ден снимаш. На утре. На утре или на кое? 27. Утре? Не знам. Не, на утре. Знам дека на боксинг да има футбол. Жуга колко им било тежко на футболерите, ще могли да тренираат денес. Точно взема се точно се води функционирано, това не е. Фантастично. Филмно романтично. Мери Крисмас. Сега. Ама нахрани нещо ми. Ни едем денес. За десерт? Остави да ма. Завитка му го, завитка му го. Не бе, даш. Ала, много ще дойме другата година пак. Много... Слушай, ako mi se resen za Berlin, pa ću dođi.
Čakam to da je pozadnje tamo. Ajde, ajde. Ќе ме стигаме на таму. Da. Snimi ги ovije kuli manđe. Ti. Evo neki piđavani za žive. Sledi. Vidi kakva riba se pa. Mislim da je fakt kakva riba. Svoje vidni kontrasti se to, vidiš. Moderno. Јас сликам тука и сега можете да извадите. Ne samo u Velike Britanije, može i u svetu. Ja. Hilton, božićna ta atmosfera.
не, вака никош не видиш од ја тука, ја тука живеам, а не сум била еднаш само тука моите кога јас била сам тука. И тоа. Dat is want ik wil meer touwen. Да, вот. Uključen je? Majstor. Кика. Много е... На Дете Цвети е денеска роден ден и ќе ја водиме на Ланден Ај. Да, не. Како ти се свиѓа Лондон, господине Маневски? Мирна. Небото без сонце, некако Небото малку не го бива, ама ќе дојдете па напролет кога е убаво. А сега е типично британско.
Ja. И шо са, страх ли те? Страх не, ми какво не го По цвете ли? Може да... много. А? Не е много, но не е там 15 минути, 20 минути. А? Оти цвете? Или не той, че той е някакъв. Там як се вода на тази височина ме места. Не е нищо страшно цветко. Не е страшно. Гледаш?